Здравейте, приятели! Ние сме Игри и забавления и сега ще снимаме как се прибираме от училище. Няма да е целият път, защото сигурно няма да ми стигне паметта. Ще стигне, ама ще ми вземе цялото место. Докаха. Да. С раниците сме, ето. И якета, че сутрин е студено. Ама тя позната на мамата, защото иде. Ето срязано дърво, което пак иска да порасне. Защо сега доста? Малко сянка. Вече пролета мина и стана много топло. И пишете в коментарите за какво искате да правим. Да снимаме клипове на игри и пишете на какви игри. Или пък нещо друго пишете в коментарите. Ето, почти сме в нас. Довиждане, пишете в коментарите. И това беше от нас.